И снимам за вас хубави видеота в YouTube и TikTok. Ето ме в Майнкрафт, играем малко Майнкрафт. И какво днес ще правиме, хора? Играя Майнкрафт, ето ми скина. Да, отиваме от първо лице. Да. Колко минути снима? Т.е. минути пък аз, секунди. 28. Добре, отиваме в настройка, видео. В първо лице. Готово. Ето ми ръката. Аз съм го правил това много дълго. Даже къща на дърво. Много дълго. И за това може ли да ми поставите палчета, да ми се абонирате на канала, моля ви. Аз имам за вас хубави видеота. Аз се старая за вас. Правя хубави видеота. Моля ви. Абонирайте ми се. Поставете ми палчета. И гледайте, един чичко ми направи истинския Майнкрафт. И после се изтеглих и тоя. И без да исках изтрих истинския. И в този ми се запази този мир, където ми е в истинския и гледайте какво имам от там. От истинския. Гледайте. Например, нали, искам да сложа ето тук. Ето. Аз съм по-висок, защото това е невидимо. Така, ще спиме в играта. Ето ми и кучето. И всички инструменти ми се казват YouTube. Да. Куче на лавка и изпа до него. Хора, гледайте какво ще направя. Взимам си крилете, слагам ги. Така отивам навън. Някой ми пише, ама няма да отговарям. Защото сега снимаме. Качваме се там горе. Така. И сега само да се качаме. И сега да се качиме и ще скачам. Аз имам криле отзад. Нали ги сложих ето. И сега се качваме. Ето. И сега да падне надолу. Може и на дърво. Имам две такива, защото е тук по-добри сами. Ще ми бъдат по-добри. Ето 2, 5, 7. И най-интересното. Тук мога да се слагам скорост. Това не знам какво е. Но и направете и така. Опа. На моя YouTube канал. Моля ви. Моля. И добре. Сега отиваме. Айде да отида в творческия и да полетиме малко. Ето в
творчески влезна. И тук опитвах се да напиша Меси, ама не мога много таблет да играя. И затова така грозно се пише. Пиша го, ама от телефона много хубаво пише. Ама в Майнкрафт е така. Таблета ми е голям и затова. Не чак толкова голям, ама пак си е голям. И сега, както виждате, си го зареждам. Тук столове. Тук за стреляне с лъка. Точно ли по средата? Точно. Добре. Сега отиваме в Game Mode 0. Аз го пиша, така ми е по-лесничко. Гаме МО да е 0. Готово. Изпрашвам, ето. И вече не съм в творчески. Сега само да ще малко ми е бъгъв. Ето. Аз не съм в креатив. Алета. Виждате ли? Как така? Аз лета. Как? Ето! Мога да лета? Да не съм в Game Mode. Как така? Ама да се убивам мога. Да си взимам предмети. А предмети вече не мога. Ама добре, че може да летим. Да слагаме някакви неща. Аз мислих, че ми се бъгна, ама не се е бъгнало. Глейте! Ето, да видим камера, видеонаблюдение, ако някой влезне. Ето. Аз мога да сложа зомби, ама не съм в креатив. Креатив, така си, творчески. Но добре, че мога да лета поне. А може да се ресетна тук в Майнкрафт. Дай да опитам. Ето. И? Не. Това не е истина. Хора, аз това няма да използвам да лета, защото така ще мислите, че съм хакер и мога да лета. И затова няма да натискам толкова пъти, за да мога да лета. Аз си изключвам летен. Добре. Това много ми харесва, знаете ли що? Защото подскачаме. Много хубаво. И може, ако успееш, 2 пъти да подскочиш и още по-висок ще бъде. Така, колко минути вече снимаме? 9 минути, почти 10. Добре.
и ще го кача в другия ми канал. Ще опитам някакси да си го изпратя в месенджер. Аз имам месенджер, да. Този акаунт на другия, за да мога от Меси Мистер Деян 38 Pro да го кача това видео. Но и пак лета за малко. Няма да слагам никакви неща. Творческия... Ама гледайте. Аз разбрах, що. Гледайте. Сега съм в креатив. А ето сега, когато оцеляване, няма да мога. Гледайте. Ама няма нищо, ще си пусна оцеляване. Тук творчески и се обръщам отпред. Така. Хора, абонирайте се, моля. Наистина, моля. Не знам, но вие трябва да ми се абонирате. Моля. Аз искам много 200 абоната. Що и не? Да. Добре. И на това видео, хора, свършвам. Бях аз Деян. И утре ще снимам пак. И на всички. Чао!